Лошата инфраструктура, безконтролното разпореждане с земеделски земи, откъснатостта на Зелен дол от общинския център са само част от проблемите на жителите на благоевградското село Зелен дол, които години наред така и не са намерили разрешение, нито пък разбиране от досегашните управници. Неасфалтираните улици, липсата на ВиК мрежа, липсата на градски транспорт са проблемите от ежедневието, които жителите на Зелен дол споделиха с кандидата за кмет на община Благоевград от Демократичен алианс Радослав Тасков. Проблеми, решението на които може да се намери само ако кмета на общината обърне внимание на малките населени места. Имаме готовност и сме създали екип навсякъде по селата да започнем с първо благоустрояването, второ с решаване на основните проблеми. Водоснабдяване, канализация, асфалтиране на улици там, където няма улици. И така, много амбициозна програма е, която между другото е осигурена финансово. Зелен дол е от селата, които младите хора не са напуснали. Ежедневието им обаче е свързано с редица трудности заради транспорта. Първото нещо – нови автобуси. Не може Петри ще имат автобуси най-стария на 3 години, тук най-младия на 30. Второ, промяна в когато се обслужват линии, има линии, които са губещи и линии, които са печеливши. Примерно двойката, този, който я вземе, ще му се сложат към тая линия, линии, които е длъжен да обслужва и тогава, когато тук поема ангажимента, че за Зелен дол ще има автобуси на определен час и не ги изпълнява, ще му се взима и двойката. Жителите остро изразиха недоволството си заради безконтролното разпореждане с минералния извор и земеделските земи. Да, виж що става? Или причкапа помак и тук настанява помак. Вие заставаме зад вас. Вие сте тук в нашото село, седно сте за редори с ден на причкапов, ден на това, ден на оне. Вие сте